Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Максим се интересува от това, защо някои от отборите боядисват някои елементи от автомобилите си, други не, с какво им помага това. Значи, боята помага с това, че обтекаемостта на автомобила е по-добра, а голяма част от компонентите обаче в болидите в момента, особено новите детайли, които се интегрират в тях, не са боядисани, като причината за това е олекотяване. Аз мисля, че писахме и говорихме подробно за това как отборите се опитват да свалят всеки грам от теглото на колите, особено миналата година при влизането в сила на новите правила. Това беше много голям проблем за всички и затова много голяма част от детайлите в момента остават само с карбоново покритие и лака, който има отгоре, за да има все пак, нали, така, една обтекаемост. Няма ги онези микрограпавини, които създаваха едни бои в миналото във формулата, за да се образува един граничен слой въздушен, по-добро оптичене. Много различни елементи има. Иначе боята по-скоро е заради спонсорите в огромна степен, естествено и заради, пак казвам, оформянето на някои повърхнини, които имат по-особено значение за оптичането на колата, други пък остават така, за да бъде тя по-лека. Мисля, че доста подробно даже писахме колко килограма тежи всеки един тип боя, която се използваше в Формула 1 в миналото. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.